И какво става, хора? Аз съм Денито и в този клип ще видите страшната тина между момчета и момичета. Това е първият клип от тип влогове, който правя през моят живот, защото преди това съм снимала само на гейминг видеа. И да, като цяло това е. Надявам се да ви харесва, защото много се потрудих да го направя. Така че, ако е така, може да ставите 2 повече са нагоре, възикам се едно, да се абонирате и да си кажете мнението долу в коментарите. Приятно гледане! Прекрасно утро! Къде ми е телефона? What? Къде ми е телефона? Къде ми е Фейсбука? Човек, къде ми е Фейсбука? Къде ми е Фейсбука? Сега нямам телефон. Аз си загубих вчера телефона, верно? Аз си го загубих вчера телефона. И сега какво? Нямам телефон, си правя селфта. Майко мила, майко, сега какво ще правя цял ден? Какво ще правя? Няма трябва да си купувам телефон. Преди това трябва да се облича. Аз сънувах кошмари. Мисля какво да правя. Оле не. Ушо ми. Сънувах кошмари. Окей. Оле, толкова много пих вчера в кръчмата, че май се забравих някъде главата. Майко мила. Но то колко пихме, пихме, бе. Как ме боли! Оле, не! Сега ще избирам дрехи. Тази блуза е ужасна. Гадост. Малка ми е. Ужасна е. Такова нещо не искам гардероб ми. Това е много... как да кажа, така, че да не го обидя. Много е... ужасно. 3 days later. Добре, с това нещо, не знам. Това тук не ми харесва, направо за букулка. Тази блуза, не знам, изглежда зле. Не съм носила, може би, от 2 години. What? За букулка, от тези дънки са яки. Мисля. Я видя нещо аз. Я. Те са от H&M. Не, този скапан магазин. Не, H&M, ти добре ли си? Този магазин, моля те са. Ако не е на Гучи, няма да го нося. Добре, тази блуза е тъмна, като настроението ми днеска. Да, не е толкова зле, ще облича нея. Окей, те дънки са ужасни, но като се мисля, те са тъмни и... Не са добре. Добре ли са? Те дънки са ужасни. За букулка. Окей, те дънки, защо са почти същите? Те са същите? What? Ще са същите дънки, чакай сега. Те са същите дънки. За букулка. Окей, обляках се, обаче имам един огромен проблем. Един огромен проблем. Чорапите ми ги няма и трябва или тези чорапи да обуя, или тези чорапи да обуя. А тези чорапи са ужасни, защото са на точки. Защо са ми чорапи на точки? Ти добре ли си? Кой носи чорапи на точки? Вижте ги колко са грозни чорапи на точки. За букулка. Сега трябва да се обличам. Направо аз толкова не ми се занимава да си търся дрехи, че направо по пижама ще излезна. И така, време за любимата ми част. Кои сенки да избера? Кажете ми кои сенки да избера. Веднага ми кажете кои сенки да избера. Добре, не искате да ми кажете, аз ще си избирам сама. Тези няма ми отиват на туалета. Те са готини, но не стават за днеска. Този цвят, просто не го бия. 3 days later. Добре, и този цвят не става. В тази палитра няма никакви
Абе, сега трябва да се оправя. Да, аз съм добре, нищо ми няма като цяло. Цяло малко съм мръсен, защото не съм самил от... Не, 3 седмици, но то нищо е. Кой ми пука? Сега, ай, ще тръгвам на работа, че ще закъснея. Нищо ще отида 2 часа по-рано, ама ще закъснея, айде.